новата колекция на Жени Живкова е вдъхновена от естетиката на минимализма в модата, чиято философия се изразява в оттърсване от всичко излишно в облеклото, запазвайки само основните му елементи, които взаимно и лесно да създават хармония помежду си. Изчистените линии и функционалността на дрехите са адресирани най-вече към работещата, амбициозна и взискателна жена. Темата е минималистичен шик, така се нарича тази колекция. Заложила съм до голяма степен на минимализма в модата. Като цяло облеклата са доста изчистени като силуети, но въпреки това има някои елементи, някои детайли по тях, които правят дрехите да изглеждат по-шикозни, по-интересни. Също така и цветовете, и десените са много така, бих казала, различни, ярки и с настроени. Например, интересните вулани, които се наблюдават в голяма част от облеклата при роклите. Така има различни наслагвания на елементи и на плътове в долните части, както казах, вулани, плисета също така. Интересни са, може би, бих казала, че са много актуални този сезон, връхните дрехи, които задължително трябва да присъстват в гардероба на всяка жена. И по-скоро това са удължените не много широки сака, които са малко под ханша. Дължината се очертава да е около и под ханша. Като цяло тенденцията е малко на удължаване на саката. Също така някои от моделите на саката са доста по-свободни, имат по-прав силует и това ги прави много интересни и различни, но не са с голям обем. Обема при мен в този смисъл не съществува. Цикламеното е много силно застъпено в тази колекция, също така тъмно-синьото, разбира се бяло и черното, те са си традиционни цветове. Тюркуазено синьото в някои от моделите и сивото. В края на модното ревю Евгения Живкова получи множество цветя и заслужени комплименти за работата си.